Здравейте! Първо бих искала да благодаря на Веселин за поканата. Също така ви поздравявам за инициирането на първата българска блокчейн асоциация. Смятам, че това е едно важно решение, но и чудесно, че успявате да се обедините, защото по този начин можете още по-добре да отстоявате вашите позиции и визия за бъдещето и развитието на сектора. Аз казвам Ева Майдел и съм български евродепутат и вече близо 10 години съм единственият български представител в Комисията по икономически и парични въпроси, която работи по закони, свързани именно с вашият сектор. Заедно с моят екип сме работили по законодателство, свързано с PSD2 директивата, с регулации на блокчейн като Мика. Работили сме и продължаваме все още да работим сериозно по първия в света закон по изкуствен интелект, както и закона за микрочипове, известен като Chips Act, както и други регулации в комисията ми по индустрия и иновации, на която също съм член. При всички законодателства, свързани с технологии, по които съм работила, държа на един основен принцип. Важно е да намерим точния баланс между регулация и стимулиране на иновациите и да подпомогнем малките бизнеси да се развиват. Един начин, през който постигаме тази цел, е, например, чрез така наречените регулаторни пясъчници, където компании имат право да тестват техните идеи и бизнес модели. Радвам се, че по моя инициатива те бяха включени в закона по изкуствен интелект, както и в директивата PSD2. Но въпреки това, виждаме, че европейската икономика изостава спрямо САЩ, Китай и Близкия изток. И затова е важно да поставим конкурентоспособността в ядрото на европейските политики. Също така трябва да се възползваме от таланта, който хора като вас притежават, както и от креативността и капацитета за предприемачество тук, в България и Европа. Бих искала да ви дам 3 примера за политики, по които активно работим, които могат да подпомогнат нашия растеж. На първо място, Европа е лидер в финтех и можем да използваме научените уроци от тази сфера и да ги приложим към блокчейн. Регламенти като Мика могат да бъдат от решаващо значение за изграждането на доверие в обществото. А то ни е толкова необходимо за използването и разпространението на блокчейн технологиите в Европа, но разбира се и в България. Друг начин, по който работя за насърчаване на повече иновации в Европа, е чрез работата ми по закона за изкуствен интелект. Имахме трудни преговори в последните 3 години. Приехме този закон. Той поставя една важна и обща европейска демократична визия за развитието на тази технология. В закона успяхме да включим ясни и силни мерки, които да подпомогнат бизнеса в развитието на изкуствения интелект. И последно, едва 3% от етнорозите в света идват от Европейския съюз. Важно е да поемем лидерство в областта на иновациите. Важно е да се върнем на Европа на големите идеи. На идеи като Шенген, единен пазар, които ни донесоха огромен икономически растеж. Затова бих искала с вас да продължа да обсъждам коя да е следващата голяма идея, която ще ни отведе там. Имаме нужда в момента повече от всякога от обновен фокус и визия за това как да подобрим икономическата перспектива тук в Европа. Това са само 3 от, може би, много идеи, които и аз и вие имате. Затова ще се радвам и винаги съм на среща да ги обсъдя с вас. На добър час на новата асоциация и успех!